Какво е SEO и как носи пари на моят бизнес? Как да увелича продажбите си с SEO? Здравейте, аз съм Вяра и днес ще ви отговоря на тези въпроси. SEO или Search Engine Optimization е практика, която има за цел да помогне на вашият уебсайт да стигне до първа страница на Google и другите търсачки като Google естествено, но нека да не се заблуждаваме. Google определено е една от най-използваните търсачки в цял свят и предпочитана от хората в нашия регион. Така че това, което е хубаво да знаете е, че ако имате уебсайт, вашата грижа към него не трябва да приключва с това, че уебсайтът е създаден и пуснат. Напротив, той се нуждае от постоянна поддръжка. Особено пък ако имате бизнес, който разчита на онлайн продажбите, ако имате онлайн магазин, абсолютно задължително е да правите SEO. SEO само по себе си е дългосрочна активност. То не е като да пуснеш реклами в Google, а е нещо, което изисква ежемесечна работа. То включва набор от активности, свързани с промени по техническите параметри на вашия уебсайт. Да кажем, примерно, той да зарежда по-бързо, да изглежда по-добре, да е по-достъпен за хората, както и набор от активности, свързани с съдържанието на уебсайта ви, че и съдържанието извън него. SEO може да включва и създаване на текстове за вашият блог, но не се ограничава само до това. Плюс това, писането на текстове за блога ви не се прави просто така, а се прави с един конкретен метод, наречен SEO Copywriting. Т.е. създаване на съдържание, което освен, че е написано добре, то е оптимизирано за търсачки. Какви са плюсовете на SEO-то? Основният плюс е, че с SEO вие достигате до първа страница на Google. Естествено, мечтаното е топ 3 резултатите, ако сте на първо място най-добре. И идеята е, че когато някой търси да закупи нещо, да кажем примерно гримове от някой онлайн магазин или търси някаква бормашина, обикновено той кликва на първите резултати, които вижда в търсачката и рядко се правят покупки от нещо по-надолу в търсачката, пък да не говорим за втора, трета, четвърта страница на Google. Затова за вас е важно да бъдете на първа страница и методът е Search Engine Optimization или оптимизация за търсачки. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да отговоря на тях в вашите коментари и съм на разположение за вас, ако имате нужда от съдействие по отношение на SEO. Успех!